Откарал. Да. Добре, аз сега не знам ти дали си ни гледал в понеделник, докато те нямаше. Стартирахме с добрата новина за един 17-годишен българин, момче от Варна, което от години живее и тренира в Мадрид, а наскоро бе избран да застане редом до Лео Меси, Тиери Анри и Алексис Санчес. Георги, се казва той, се явява на кастинг и е избран сред 200 други кандидати за главен герой в рекламата на популярна спортна енергийна напитка, която реклама ще се върти по цял свят. Да, и докъде се простират мечтите му във футбола, ще разберем от разговора по скайп, който проведе Евгения Попова. Да си на терена с едни от най-добрите в футбола и то само на 17. За Георги Георгиев от Варна това не е само мечта. Той мери сили с Лионел Меси, Тиери Анри и Алексис Санчес. Звездният отбор е част от рекламен клип, сниман в Барселона и Лондон, а Георги е избран сред още 200 кандидати. Избраха ме, защото аз съм записан в агенции, специално за модел, актьори, такива неща и направих кастинг. И имаше момчета от Мадрид, имаше момчета от Барса, от Барселона. Първият кастинг беше да играем футбол. Въпреки че тренира футбол от близо 10 години, Георги не вярва, че ще го изберат. Кураж му дава майка му, която също се снима в реклами. Двамата живеят в Мадрид вече 13 години. Беше под напрежение. И отиде до една съседка от среща срещу нашата тераса и поддържахме връзка къде е през терасата и къде е по телефона. Аз му казах, не се отказвай да вярваш, вярвай, аз все още вярвам. И му казах така, повярвай ми поне на мен, че ще стане. Звънаха ми много късно и ми казаха, че не са най-дали ще ме вземат. И после, 1-2 часа след това, ми звъннаха и ми казаха, че да спря багажа си следващия ден, отивам към Барселона. Зарадвах се, ама иначе ми беше също странно, защото не мислех, че ще ме вземат. В Барселона застава рамо до рамо с Меси, а Тиери Анри хвали испанският му. Искаше да играя с него. Имаше сцени, които той започва с топката. И аз му я давах, ама той ми я връща, чрез да играя с него, така нарочно. Противно на очакванията обаче, Георги не мечтае за стадиона, а за музикалната сцена. Иска да пее и да пише песни в Америка, а в България си идва все по-рядко. Мога един ден да съм без да играя в футбол, ама не мога един ден да мина без да слушам музика. Харесвам повече музиката, ама иначе паралелно мога и да играя в футбол и да пея.